В търговския център Плевен с официална церемония бе открито 17-то издание на Международното пчеларско изложение. По традиция то се провежда в навечерието на празника на българските пчелари Свети Харалампий, който е на 10 февруари. Най-добрите пчелари в страната предлагат многообразие от мед и продукти от мед. Български и международни фирми представят последните новости в областта на пчеларското оборудване и инвентар, восъчни основи, ветеринарни препарати, техника и други. Каква е ползата от това изложение, попитахме някои от участниците в него. Да, има полза. Запознаваме се с новите иновации в пчеларството. Също така тук присъстват много чужденци, много различни фирми с различни артикули. Да, интересно е. Популяризиране на пчелните продукти, нали, различните видове мед, че хората могат да видят от други региони, да опитат медове в други региони. Ние виждаме нашите клиенти и те виждат нас. И освен това, хората се ориентират, че в България, освен до индустриални продукти, срещу които нямам нищо против, но има и такива, които са направени от ръцете на производителя, т.е. между нас и консуматора няма никой. Ние се срещаме, те обогатяват нас с техните нужди, ние обогатяваме тях с нашите познания. Защото пчелара е безкрайно любопитен човек. Освен, че е работохлик, той чете много. Презентнище продус е иновативе. Дошъл съм в България да представя едни иновативни продукти за пчеларството. Унеле дин еле сунт продукция проприе, ноиле продучем. Някои от продуктите са изключително нови, иновативни, ние ги произвеждаме. Iar altele le importăm chiar și din Statele Unite ale Americii pentru distribuție în Europa. Има и други продукти, които са производство от други държави извън Европа, на които ние сме дистрибутори. Инженер Веселин Илиев, който от 40 години се занимава с пчеларство, сподели част от проблемите в бранша. Много проблеми имаме, особено с ползването на хербицидите в полето. Трове се работна пчела. Изложението има и съпътстваща програма от семинари, конкурси и връчване на голямата награда Крило на успеха за новаторство в пчеларството. Форумът ще бъде закрит на 10 февруари, неделя.